Здравейте, фенове на PC Store! Главният герой в днешното видео ревю ще бъде бюджетният модел X550V. Лично аз го определям като перфектният домашен компютър, който е подходящ както за ненатоварващи игри, така и за филми, музика и сърфиране в интернет. Нека разгледаме по-детално какво има в кашона. Изваждайки модела за първи път от кашона, ми направи силно впечатление изчистения сив дизайн. Лично на мен много ми наподобява една техна серия от висок клас Ultrabook ZenBook. Същия метален сив отблясък с логото Asus. В кутията освен лаптоп, батерия и зарядно намираме диск с драйвери за операционна система Windows 8, кратко ръководство на потребителя и гаранционна карта за международния му паспорт. Ще направим бърз преглед на техническите спецификации на модела. Разполага с достатъчно бърз Core i3 процесор от трето поколение Intel, двуядрен, с 6 ГБ операционна памет, 750 ГБ хард диск, което го прави перфектния домашен компютър. Изключително добрите впечатления, които остави у мен модела с изчистения си дизайн, веднага мога да отбележа и стънения корпус, който са използвали от Asus. След като отворим лаптопа, първото нещо, което ни се набива на очи е лепенката Instant On. Това е софтуер, разработен на Asus, който позволява мигновено стартиране до 2 секунди от спящ режим. Втората лепенка, която ми прави впечатление, е лепенката iCool. Това е технология на Asus, която подобрява охлаждането на лаптопа и при по-продължителна работа корпуса остава сравнително хладен. Клавиатурата в модела е от типа Chiclet, удобна за бърз набор на текст и почистване. Лаптопа е лек и удобен за пренасене през целия ден, като за финал може да си го ползвате както на дивана, така и в кревата, прекарвайки времето си с любимия сериал, сърфиране в интернет или както направих аз, просто да изиграя една дота.